Здравейте, започва денят на живо. Аз съм Таня Иванова. Политическата ситуация става все по-нестабилна, а това винаги влияе на стабилността и на икономиката в страната. За инфлацията, парите на държавата, доходите на хората и как може да избегнем енергийна криза, ще разговаряме с президента на КНСБ Пламен Димитров, а по-късно в студиото ще бъде и конституционалистът доцент Наталия Киселова, за да разясни особеностите на третия проучвателен мандат за съставане на правителство. В студиото вече е президентът на КНСБ. Добър ден, господин Димитров. Здравейте. Предошъл. Добре. Да кажете първо, каква е вашата оценка на политическата ситуация, особено от последните дни от петък насам? Мисля, че за всички стана ясно, че отиваме на предсрочни парламентарни избори. Според мен няма никакъв шанс това Народно събрание да произведе ново правителство, но това, което може да произведе в оставащите му дни, са някои ключови въпроси, в това число и някои промени, които са много важни за енергийния сектор и състоянието, в което се намира, и особено след решението на Конституционния съд за шефа на КЕВР. За шефа на КЕВР. Така че на вас признавате. Така че това са ключовите въпроси, а не в политическия контекст, за който според мен вече изчерпва всичко. В такъв случай има резон тогава, както БСП днес казаха, че най-вероятно ще задържат мандата до петък. Аз отново казвам, че трябва наистина няколко дена, например, ще кажа конкретно предложение. Ние смятаме, че решението, което е най-бързо, което мога да се вземе, беше направено днес в публичното пространство. Не мога да кажа кой точно всъщност, но експерти всъщност го формулираха. Аз смятам, че доста резонно през изменение в закона за енергетиката да бъде позволено временно измежду членовете на КЕВР, тези, които останаха, нали, без председателя, временно да бъде определен временно изпълняващ длъжността за 3 или за 6 месеца, с което всъщност край краща да може да закрепим ситуацията и всички решения, които трябва да бъдат вземани в следващите 2 месеца и повече до изборите и след тях, да бъдат легитимни. Тези, които са вземани преди това, според мен вече така имаше ясни тълкования, че няма да бъдат поставени под съмнение. По този начин един ключов въпрос, какво става с регулатора и как той ще функционира в условията на продължаваща война и енергийна криза, ще бъде решен. И това може да стане на 2 четения с буквално ден или 2 работа. Но това трябва това време, 1 или 2 дена. От друга страна, не трябва да се просочва по никакъв начин времето, конституционното време, да го кажем така, защото това създава лоши прецеденти, но мисля си, че няколко дена не са толкова значение, особено ако има с тях заедно решения, които са ни ключово важни, няма как по друг начин да бъдат. И има и други, между другото, които трябва да бъдат. Добре, но ако не се случи това, което предлагате и дадохте като пример за председател на КЕВР, как липсата на ръководен пост на този важен орган ще се отрази от тук нататък на икономиката, на енергетиката? Не мога да кажа как, но със сигурност негативно. И в тая несигурност, която няма да има парламент, да нямаш и регулатор, действаш в условията на енергийна, газова криза, всичко останало, би било доста безотговорно. Затова казвам, че трябва да се намери най-бързото решение. Според мен това е едно от най-бързите решения. Временно, вярно, да закърпим ситуацията, да знаем, че някой изпълнява длъжността и да продължим напред. Други такива решения сигурно могат да бъдат намерени. Честно казвам, аз не съм много сигурен, че най-тежкото и най-важното решение в момента е да решим какво става с Компи и с неговия председател. Ако питате хората, други са важните решения. Това, като ви казах, едно от тях, за да има сигурност, че някой ще взема решение. Другото е свързано с газа, наистина. И ако, да речем, топлото на софиянци минава през това ние да имаме ново решение на същия тоя КЕВР, което да позволи, да речем, топлофикация София да не произвежда ток, а да произвежда само топло през следващите месеци, когато това ще бъде нужно. Като черпи по-малко газ, разбирайте се, около 20% по-малко газ може да консумира топлофикация София, да произвежда същата топла енергия, дори и повече, вместо да произвежда електроенергия, която е скъпа при това, забрежете, а някой да вземе решението, КЕВР пак, как да я компенсира за те няколко месеца или за целия зимен период, пак решение, което хората очакват в момента, тъй като ги вълнува, ще има ли топло София, колко газ ще разполагаме, дали тази газ ще стигне за тях и за индустрията. Тоест, такива неща, според мен, са спешни, а не някакви други, които са много важни политически, може би ще почакат 2 месеца, като дойде новото правителство след изборите. Да, обаче липсата на политическа стабилност не се ли отразява пряко върху икономиката, като освен енергийната криза, която засяга цяла Европа, цялата мисли какво да направи с газа, цените на тока, особено на промишления, обаче и инфлацията. В
която май изяде вече увеличението на пенсиите, а някъде четох, че вие искате до края на годината минималната работна заплата да стане 800 лева, нали така? Откъде пари? Всъщност, това е най-лесният въпрос. Казвам го много пъти и това може да бъде проверено. Инфлацията, особено с подобни размери, 17% вече, а и до края на годината ще стигне според нас 20%, тази кумулативната инфлация, която мери националната ни статистика, всъщност вкарва допълнително пари в бюджета, които не са планирани. Подобна инфлация от подобен размер е най-добрият съюзник на финансовия министър, както и да се казва той, и най-големият враг на нискодоходните групи, защото изяжда най-много и най-бързо техните доходи в тези времена. Така че допълнителни средства, според мен, над актуализирания бюджет, който вече приехме с 760 милиона завишени приходи и толкова разходи, помните те един ден и скандали, които имахме, допълнително около 500 милиона, допълнителни приходи ще бъдат генерирани от увеличаваща се, макар и по-бавно инфлация, защото тя расте, нали, с по-бавни темпови обаче, но ще стигне тези нива, които естествено могат да позволят и ще наложат според нас втора актуализация на бюджета през тази година от новото правителство, което, каквото и да е то, ще имаме през октомври месец. За това и ние смятаме, че за една от най-спешните задачи на служебния кабинет, който чука на вратата, е да почне да подготвя тази втора актуализация в рамките на допълнителните разходи, за които говорим, като разшири помощите за отопление на най-слабите, енергийно бедните, ги отвои, според нас, могат да бъдат отвоени, даде възможност за ръст на минималната работна заплата още от октомври, т.е. да подготви разчети, сметки и така нататък, и когато дойде новото правителство да ги вземе, тези решения с актуализация на бюджета заедно в контекста на готвения нов бюджет за 23-та година, който октомври месец трябва вече да се гледа. И не на последно място, допълнителните плащания и обезщетения, които бюджета дава към отделни категории нуждаещи се, също да бъдат актуализирани в рамките на този пакет от около 500 милиона, които според нас допълнително ще бъдат генерирани като приходи над актуализирания бюджет и неговите приходи. Като времеви диапазон, това кога най-късно трябва да се случи, за да може хората да се чувстват малко по-спокойни, тези хора, които са така на ръба на... Казах преди малко, това трябва да бъде подготвено част по-скоро от служебния кабинет, когато той е влезел в сила, като първата му задача, може би най-важната, за спешни допълнителни мерки за подкрепа на домакинствата и на бизнеса в някаква степен, защото част от този пакет трябва да адресира какво става с доставката и с цената на газа. Тоест, ако наистина не могат да бъдат намалени консумацията, както препоръчват сега в момента от Европейската комисия с 15% от всички държави членки, не могат да бъдат преразпределени ресурси, не могат да бъдат договорени допълнително ресурси от Азербайджан или от някъде друга, всъщност има и други възможности през слапови сделки. Тоест, ако това не може да стане или става в по-малки обеми, очевидно ни трябва да се даде сметка, че цената ще бъде висока, количества ще бъдат малко, следователно ще трябва да има компенсация и за домакинствата, които са малко на брой, които са на газ, 120 000 домакинства са на газ в момента, и за бизнеса, който ползва газа като суровина или като гориво, което не може да бъде заменено. Тоест, такъв пакет трябва да гледаме в момента, да го готвим и като дойде парламента, първата му задача да бъде тая, избирайки правителство дори с малък мандат или не знам дали ще може да бъде избрано дори правителство, но дори да не бъде избрано, няма никаква пречка служебния кабинет да подготви и да внесе актуализация на бюджета, който парламента да гласува. Така стана миналата година, ви припомням. Нямаше правителство, служебния кабинет го подготви актуализирания бюджет, кара го в парламента и той го гласува и след това дойде правителство, което да го изпълнява. Така че това е възможно, вече го играхме и страшно нужно и за икономиката, и за домакинствата да знаят, че зимата, която идва, тя ще бъде много тежка, наистина, безспорно, по обективни причини, но някой все пак се грижи и мисли, че някакви компенсаторни механизми и подкрепа ще имат. Одобрявате ли идеята на вицепремиера в оставка Корнелия Нинова, която и вчера каза, че може би ще ни се наложи на есен и зимата, когато така се очаква да е много тежка, както и вие казвате, да се сложи таван на цените? Това решение ли е? Не мисля. Вижте, всякакви тавани на цени обикновено ни водят към едно минало забравено и към дефицити, колкото и да е неприятно. Тук е специално случая, за който говорим. Цените на горивата, обаче, те са неясно защо толкова високи. Всички са критични към това. Знаеме, купуваме ефтин руски нефт, който е далеч по-ефтин от Брент и край краищата, макар с как въртележките, които прави всъщност рафинерията, купувайки го през някъде и начислявайки не знам какво, всъщност накрая това, което получаваме като деривати, т.е. бензини и дизел, е на цени, които според мене не са близки до себестоимостта
и нормалната печалба. Тоест, регулаторът тук трябва да свърши работата. Час по-скоро създадоха депутати с закъснение някакво действие в парламент. То няма да произведе действие, според мен. Реално имам предвид. Защо? Макар, че направиха комисия. Няма да има време просто. Регулатора, КЗК, може спокойно да се сезира наистина. Чувам, че е имало такова сезиране, но резултат няма. Тоест, така може да се въведе, като прозрачно се види как се ценообразува, нали? И стане ясно дали някой прави непозволени печалби и спекулативни такива, а не с таван на цените, които според мен само ще предизвикат допълнителни така, негативни развития, в това число и възможност за допълнителен дефицит. Благодаря ви за това участие. Президентът на КНСБ Пламен Димитров, а ние ще се видим с вас след малко. Вижте как ще продължи предаването.